Има, има една песен, която винаги завършваме нашите концерти с нея. Помагайте ни да изпеем заедно с така молба към Бог за помощ към всички тези деца, за които правим всичко това тази вечер. Силни аплодисменти за фондацията Александър Русев. Всички на сцената ще завършим тази песен. Готови ли сте, Русе? Готови ли сте, Русе? Айде. Аз изгубих всичко до края. Останам. Аз не искам нищо сега. Само нея да спася. Още веднъж. Аз изгубих до край. Плаче. Аз не искам нищо сега. Помогни да я спася. Да я спася. Дете!